Ботоксът и различните му приложения. Здравейте! Аз съм доктор Магдалена Симеонова, специалист-дерматолог и част от екипа на клиники Видерм. Днес ще ви разкажа за различните приложения на ботулиновия токсин, известен в цял свят като ботокс. Ботоксът е невротоксичен протеин, който се синтезира от бактерии, наречени Clostridium botulinum, и блокира освобождаването на невротрансмитера ацетилхолин от нервните окончания към мускулните влакна и по този начин пречи на мускула да се съкращава. Клиничните приложения на ботулиновия токсин се простират далеч отвъд естетичните процедури, като изглаждане на линиите на лицето, с който е най-известен. Способността на ботулиновия токсин да блокира нервно-мускулното предаване се използва също така за справяне с медицински състояния като хиперхидроза, броксизъм, хронична мигрена и други. Той намира и приложение в лечение на акне, себореен дерматит и розацея, като потиска функцията на масните жлези. За да се поддържат резултатите, процедурите трябва да се повтарят на всеки 4 до 6 месеца.